България, земя сгушена в сърцето на Балканите, е място, където древни шепоти отекват през вековете. Тази страна, с богатата си история и разнообразни пейзажи, предлага неповторимо съчетание от старо и ново, където всеки ъгъл крие история, чакаща да бъде разкрита. Величествени планини пронизват небето, а върховете им, обвити в мъгла, създават ефирна атмосфера, сякаш от друг свят. Дълбоки гори се простират из цялата земя, а сенките им крият неразказани тайни. Тези древни гори са били свидетели на преминаването на безброй поколения, всяко от които е оставило следа от своето съществуване. В тази мистична земя историите не са просто приказки, а нишки, вплетени в самата тъкан на битието. Традициите и обичаите на България са дълбоко вкоренени в нейния фолклор, предаван през вековете. Това са митовете и легендите на България, предавани от поколение на поколение, съхранявайки духа на древни времена. Те са жизнената сила на българската култура, свързваща миналото с настоящето. Те разказват за герои и чудовища, за любов и загуба, за магия и чудеса. Тези приказки са изпълнени с фантастични елементи, които пленяват въображението и пренасят слушателите в друг свят. Тези истории са нещо повече от просто забавление. Те са средство за съхраняване на историята, ценностите и вярванията, гаранция, че същността на България никога няма да бъде забравена. Те са отражение на българската душа, прозорец към сърцата и умовете на нейния народ. Чрез тези истории човек може да зърне устойчивостта, страстта и духа, които определят българската идентичност. Те олицетворяват надеждите и страховете, мечтите и вярванията, които са оформили българската култура през вековете. Фестивали и танци съживяват тези истории, празнувайки богатото наследство на тази земя. Да разбереш тези митове, означава да разбереш самата България. Културните забележителности и традиционните села са живи доказателства за трайното наследство на българския фолклор. Българският пейзаж сякаш е създаден, за да вдъхновява подобни приказки. Разнообразният му терен, от хълмисти хълмове до сурови планини, е идеалният фон за истории за приключения и мистерии. Величествените върхове на Рила и Пирин сякаш докосват небесата, а склоновете им са обгърнати от гъсти гори. Тези величествени планини са не просто природни чудеса, но и извор на вдъхновение за безброй легенди. Кристално чисти езера отразяват небето, а дълбините им крият древни тайни. Тези спокойни води са били декор на много приказки, а тишината им прикрива мистериите, които пазят. Пещери се спускат дълбоко в земята, а мракът им шепне за забравени богове и митични същества. Да изследваш тези пещери е като да стъпиш в друг свят, където миналото и настоящето се срещат. Всеки камък, всяко дърво, всяка река има история, която да разкаже, легенда, чакаща да бъде разкрита. Природните забележителности на България са не просто красиви гледки, но и пазители на богатото и славно минало на страната. Сред най-трайните български легенди е тази за Рила и Пирин, двама великани, които някога бродили из земята. Тези великани не били просто митични фигури, а символи на суровата, неопитомена сила на самата природа. Те не били обикновени същества, притежавали сила, която можела да мести планини и духове, диви и неопитомени като земята, която обитавали. Присъствието им се усещало във всеки повей на вятъра и всеки шепот на листата. Тяхната история е история за любов, загуба и нестихващата сила на природата. Това е приказка, предавана през поколенията, напомняне за крехкия баланс между човешките емоции и природния свят. Легендата разказва как тези двама братя, дълбоко отдадени един на друг, се влюбили в една и съща жена. Красива девойка на име Вихрен. Вихрен не била просто девойка, тя била известна със своята красота и грация, пленявайки сърцата на всички тях, които я зърнели. Вихрен, разкъсвана между чувствата си към двамата великани, не можела да избере между тях. Нейната нерешителност била източник на голяма мъка, тъй като тя обичала и двамата и не можела да понесе да ги види наранени. Това разпалило съперничество между братята, а любовта им към Вихрен се превърнала в горчива ревност. Това, което някога било братска връзка, се превърнало в ожесточена конкуренция, като всеки се опитвал да докаже своята стойност пред Вихрен. Съперничеството им прераснало в ожесточена битка, която разтърсила самите основи на земята.
Сблъсъкът на техните титанични сили накарал земята да се разтресе, а небето да се смрачи. Земята се тресяла под мощните им удари. Самата сила на конфликта им била достатъчна, за да промени пейзажа, оставяйки траен белег върху света. Горите били премазани като трева. Дървета, които били стояли векове, били изкоренени и захвърлени, сякаш били просто клонки. Реките променили течението си от страх. Водите, някога спокойни и тихи, станали бурни и диви, отразявайки хаоса на битката. Докато битката бушувала, боговете, виждайки разрушението, се намесили. Те не можели да стоят безучастно и да гледат как светът, който са създали, е разкъсан от яростта на великаните. Знаейки, че гневът на братята заплашва да унищожи света, боговете ги превърнали в величествените планини, които днес носят техните имена. Този акт на божествена намеса бил едновременно наказание и средство за запазване на света. Рила, с разбито сърце, се превърнал в величествената Рила планина, а сълзите му образували кристалните езера, които красят склоновете им. Тези езера са доказателство за неговата мъка, а водите им отразяват небето като огледала. Пирин, обзет от разкаяние, бил превърнат в суровата Пирин планина, а на забените му върхове са доказателство за вътрешния му смут. Скалният грапав пейзаж служи като напомняне за болката и съжалението, които го измъчвали. А Вихрен, с разбито сърце от съдбата на двамата братя, била превърната в най-високия връх на Пирин планина, завинаги бдяща над земята. Нейното присъствие е постоянно напомняне за любовта и трагедията, които са оформили тези планини. Дълбоко в древните гори на България, обгърнати в мъгла и мистерия, живеят самодивите. Тези ефирни създания, често изобразявани като красиви девойки с дълги, развети коси, украсени с цветя и венци, са олицетворение на очарованието на природата и нейната неопитомена сила. Те са пазители на горите, защитници на изворите и реките и горко на пътешественика, който пресече пътя им с лоши намерения. Говори се, че самодивите притежават пленителна красота, която може да оплете в мрежите си сърцата на мъжете. Гласовете им, сладки като птичи песни, могат да примамят нищо неподозиращи пътници дълбоко в гората, откъдето никога да не се завърнат. Те танцуват под лунната светлина, движенията им са грациозни като течеща вода, смехът им отекват сред дърветата. Но самодивите не винаги са доброжелателни създания. Те са непостоянни и лесно се гневят, особено от онези, които не уважават гората или се стремят да експлоатират нейните богатства. Известно е, че те подвеждат пътешествениците с омайните си песни, хващайки ги в капан в гората за вечността. Други разказват как самодивите използват магията си, за да подлудят мъжете, умовете им, пленени от красотата на тези горски духове. Легендите говорят за тяхната двойнствена природа, едновременно защитници и наказатели, отразяващи крехкия баланс на самата природа. Те могат да дарят с късмет и богата реколта онези, които почитат гората, но и да прокълнат с нещастие и отчаяние онези, които й вредят. Самодивите са напомняне за древната връзка между човека и природата, връзка, която трябва да бъде уважавана и ценена. Техните приказки се предават от поколение на поколение, доказателство за трайното им присъствие в българския фолклор. Дори и днес историите за самодивите продължават да пленяват и вдъхновяват. Мистична нишка, вплетена в богатата тъкан на културното наследство на България. Така че следващия път, когато се озовете да се скитате из мъглива гора, спомнете си за самодивите, енигматичните духове, които живеят в нея, и стъпвайте с уважение и благоговение. Никое пътешествие из българската митология не би било пълно без среща с страховития змей, драконът, който обитава планините и пещерите над тази древна земя. За разлика от огнедишещите дракони от западните легенди, змеят често е изобразяван като змиевидно същество с множество глави, всяка от които е способна да бълва огън и отрова. Змеят е същество с огромна сила и свирепост, често свързвано с бури, наводнения и други природни бедствия. Легендите изобилстват от разкази за змейове, които трупат огромни богатства в планинските си леговища. Люспите им блестят като скъпоценни камъни, а очите им горят с адски огън. Една популярна легенда разказва за змей, който тероризирал село, изисквайки ежегодна жертва – млада девойка. Смел млад юнак,
въоръжен с вълшебен меч и подтикван от любовта към своята любима, се изправил срещу звяра. След ожесточена битка, юнакът убил змея, освобождавайки селото от неговата тирания и превземайки съкровището му. Тези истории за змейове, макар и страшни, служат и като предупредителни напомняния за силата на природата и важността от уважение към нейната мощ.